И здравейте, потребители, аз съм Джорджо Саурус и днеска ще играем Jump в Minecraft сервера. Ще го има процента. И започваме великия Jump. Той е много дълъг. Примерно аз си пробвал да мина. Стигнал до някъде до четвърто ниво и вече нямам първо, че имам второ. Тук първо, второ, трето и те са някъде лесни. Така да се каже. Сега накъде? Така. Мантам да. Та може да снимам с различни хора. Не, може и сам да снимам, примерно. Може, примерно, да снимам на Survival, в един сервер, дето вече сме се развили, но това не ни пречи да снимаме клип. Мисля да си правим някакви екстри към къщи. Така. И той дали ще го скочи. И той лагна ми. Якто. Та. Не знам дали има паркур. Да покакнем малко да. Варп. Фут, джумп, банка, казина, двореста. Тук има евенти. И аз мисля да не ги взимам. Може да ги взимам, може да не ги взимам. С един приятел Макси Хансен, който често си говоря с него с ним. И с още един приятел Netfire. Си говорим по скайпа, понякога играем и тримата. И... Ай, фък. И... Така ще правя много... Мисля да снимам повече на Jump, на Games, на такива работи. Як това, че тук няма Games? Да подсъкам на файти. Или... Добре, защо не мога да го скоча малко? Много съм шок на Jump. Така. 15. Сега като го стъпа. Минаваме на трети левел. Jump. Майка му. Ще да падна. Не паднах. Защото съм прав. И така се. Не съм прав. Никога. Оба, чакай, къде тръгнах с него. Мога да се дам долу. Тупи. Полим долу. Давай. Тук следва гадния Jump. Ти защо е гаден? Къдете сега. Тъп штук. Тафуя. Ама толкова да тъпи. Добре, след това следва по-гадно. Ето тук. Мама, гадно съм. Колко съм просто. Само не. Вижте колко съм малко, но това не ни пречи да снимам клип. Чакайте. Ето, виждате ли, казва се хайдаш. Ай, стъпи го това. Ай, да фък.
Успех. Така, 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 така. Ай, да фуя! Мамка де. Извинете, че псувам. Се държам да не псувам. Така. Ай, за малко. Клип ще бъде дълъг, няма да е кратък. Докато не мина джъмпа, няма да се спра. Се държам. Знам, че съм нуп. Добре, бе, мам! Това джъмп сме направили. Шиваме. И това е само трети минут. Стига, бе. Това почва ма дразни вече. Първи път честника. Явно, даже вече не мога да се задържа на това. От нерви. Това много гадно е направено. Искам да го слуша. Защото не мога да страша. Дайте ми една дома кирка, ще видим дали не мога да страша. Много стъпи. Найсет. Якото... стъпи. Добре, кратко. Горе няма нищо, което да ме. И стъпих куда. Промявам. Четвърти лев. What the fuck? Да видим какъв ще е четвърти левел. О, тия стълби ги мразя. Ай! Виждате ли защо? Добре, тук в началото е лесно, но това малко силно. Така. За малко да падна. Малко не логи, не знам. Стръгна заради какво. Ай, не така залаги повече. Я. Мамка. Какво са направим, че да ни стълпи? Добре, това вече му си... Не, не падна. Така. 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 Добре. Добре. Добър ход, млади Ванко. Така. Дали е трудно? Сигурно. What? Успех, бе. Как? Мам! Добре.
почвам не. Чакай, то път shift. Ай! Ай! Стига, бе. Към. Не, тук е лесно. Опа. Така. Така. Е, всяко него. Yes, тупих. Yes. Ой е. Стига, бе! Това път ме мъча. Знам, че не мога да играм. Поне се мъча. Някът някой хора. Как ти си пусна пръстите? Така. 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 Сега, бе. Аз малко ще се прекупя. Ако продължа. Така. Аре, тук. Дай кратко. Така. Така. И продължаваме. Не са 5000. Да. Началото. Тама ще да кажа в началото лесно. Не така помня. От то всичко става в то. Мабей. Да я така си. Мене комете. Папа стърмах и петля. Така. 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 Още малко. Така. Така. Може да скочиш кратко. Пингвин трангър. Така. Ай, майка ти. Добре. Това ще да кажеш напълно. Стига. Защото тази игра не е пощадима. Поне мъничко. Колко да мина джъмпата малко. Всяко. Да. Каш падна. Майко, каш падна. Така, така. Дай. Yes. Сега на къде? Стига, бе. Пак ли ти? Досадите. Така. Кратко. Спокойно. Така. Спяхме. Още ли, бе? Да. Бати ще го. По-моя
То много трудно направено, а яко. Не! Въртка са. Леко че да па. Така. Индифил. Ай, стига де. Леко хватнат. Пусното лице. Лицето е виновно, аз ви казвам. Тук сега това докато го мина, па докато такова и пак спъкнах. Мен тия гадни шивани стълби ме нерват. И то много. То все пак и пето ниво добре, ама то тия стълби пати стълбите. Сега ако го стъпа, съм шампион. Стига бе! Значи няма ми на този чунг, защото този клипа трябва да продължи 3 часа. Най-малко. Аз това докато го мина, аз поне това да мина, де. Поне това. След това, ако падна, спирам клипа. Така. Добре, де, как ще падна? Така. Така. Добре, още малко. Още. Наистина е малко. Да. Да. Там къде? What is this? Да, там. Аре, затруднима повече. Така. Не! Това беше всичко с мен до скоро.